Легендата на българската журналистика Тома Томов гостува на академичната общност на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, което по традиция кани изявени личности на нашето съвремие в рамките на клуб "Изкуството приятел на Воар". Обявена като лекция на тема за мястото на България в световния хаос, срещата на практика премина като бурна дискусия и предизвика много въпроси и коментари от страна на студентите и академичната общност. Анализаторът направи мащабен обзор, преминавайки през проблемите на Близкия изток, съвременна Европа, Русия и Америка, като акцентира на ситуацията, в която се намира и малка България на фона на задаващия се световен хаос и нарастващите проблеми с бежанците. Преди началото, ректорът на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, професор Димитър Димитров, лансира идея, родила се по време на международен форум, на който Висшето училище беше домакин преди седмица. По време на конференцията, която направихме с десетки университети тук преди 2 седмици, където бяхме домакини с участието на няколко държави, по проблемите на Балканите и Близкия изток, възникна идеята Германия да натовари на влакови композиции от Турция мигрантите и директно да си ги закара в Германия. От това всички ще имат полза. Ще бъде по-леко за самите мигранти, няма да висят по границите, ще бъде по-леко за другите междинни държави, които сега строят бодливи мрежи. Стотици милиони се харчат за това. България изхарчила над 100 милиона за граждане на границата. В крайна сметка има съвременни средства за транспорт, да си ги подберат в Турция, да си ги закарат в Германия, в спални вагони, с вагон-ресторанти, с тоалетни, с санитарни възли, с хигиенни условия, всичко. Няма пречки това да се случи. И още повече и те самите се стремят натам. България не проявяват голям интерес да остават имигранти. Професор Димитров защити още тезата, че с прецизно разузнаване и бдително гражданско общество може да се противодейства на общата заплаха от бежанците. Като отправна точка на дискусията, Тома Томов обяви виждането си за исляма като религия, която се опитва да завземе стария континент. Не е верно, че исляма не е войнствена религия. Исляма е войнствена религия. Просто не се казва, за да не се караме. В Европа има един елит, да го наречем, който е ляв, който е център, който е и десен. Той е елит, който е на власт в Германия. Той е елит, който е на власт във Франция. Много интелигентни хора, Жан Кутюр, например. Блестяща биография има на генерал де Гол, 2 тома, препоръчвам ви. Той, например, написа една прекрасна книга сега, която казва, че няма нещо прекрасно и че всичко това, което говорят, било не е така. Госпожа Могерини също казва, те не само в Кьолн, нали, се опитват да изнасилват, и белите мъже се опитват да изнасилват бели жени. Тоест, левицата, центъра, десницата, те са се обединили около едно нещо. Ние си имаме една Европа, това е толерантна Европа, това е свободна Европа. Според нас, ние може да създадем едно общество, което да е мултикултурално, което различните религии в крайна сметка могат да живеят заедно. Емблематичният журналист очерта ролята на Турция в съвременната политика, като охарактеризира министър-председателят Реджеп Ердоган като султан, който се опитва да извива ръцете на Европа. Европа става абсолютен заложник на един турски султан. Това е много глупо решение на госпожа Меркел. Аз я разбирам, тя иска да блокира в момента някакви неща, но това не се прави така. А тъй като Европа в момента е много слаба, решенията ги взима едва ли не тя собствено лично. Тя не я поддържа, понеже е адски слаб, много слаб. Оланд, френския президент, който със сигурност ще падне от глас. Имате преди, че и във Франция, и в Германия, и в Англия могат да дойдат хора, които са противници на сегашния курс. В момента Турция има над 2,5 милиона бежанци, които Ердоган държи като пистолет в слепоочието на Европа. Трябва да си много нагъл човек, когато сключваш исторически договор с Европа, да кажеш, че свободата и демокрацията не значат нищо, заяви още в лекцията си Томов.
Той определя още Ердоган като ислямист, ликвидирал свободата на словото и демокрацията в Турция. Според анализатора, Европа изобщо не е била готова за терора, нито пък има готовност да посрещне предизвикателствата, пред които е била изправена. Така Томов коментира терористичните атаки в Брюксел на 22 март. Според него идват много опасни месеци за стария континент. Цялата администрация като... Ходили ли сте в Брюксел? Добре, значи, ако отидете, ще видите един страхотен елит. Нали? Това са 35-40 хиляди чиновници в европейски чиновници, които взимат, да кажем, един европейски чиновник взима 100 хиляди евро годишно. И има още 200 хиляди за неговите подчинени. Той лети само бизнес класа. Той не плаща нищо. Той реално нищо не прави, защото те са 720 души в парламента и ти казват, може да говориш най повече от 2 пъти годишно по 3 минути, защото сте много. Да могат и другите да говорят. Това е страшно много работа. Те обикновено, аз, например, си шашвам това, сега не става. Ако забележите, при всеки терористичен акт, какво виждаме? Виждаме български политици и европейските политици, които казват, ние няма да се страхуваме, ние ще пазим свободата си, ние ще пазим това, ние така. Това е един перверзен пиар върху убитите хора. При всеко убийство те се нарежат на камерата, снимат се, правят разни номера, нали, хващат се за ръце, говорят колко са смели и как ще запазят. Какво запазват? Те запазват привилегиите си, а нямат никаква политика също това. Никаква политика. Тома Томов предрече още големи политически промени, причинени от процесите в Близкия изток. Бежанският поток ще продължи и Европа все по-трудно ще се справя с този проблем, прогнозира журналиста. Канцлерът на Германия Ангела Меркел ще понесе историческата вина за действията си, коментира още той. Тя в момента е лидер 10 години на Германия. За нея се казва знаменития израз Меркел, което значи нищо да не правиш, да вървиш в средата и да кажеш това е моята политика единствената, друга алтернатива няма. Фактически това е нейния с този знаменития жест. Тя винаги седи в средата. Тя взе големите идеи от левицата, да кажем за винаги повишаване на най-ниската работна заплата, за основните идеи на левицата, на социал-демокрацията ги взе. И предвижи нейната партия към центъра. Тя фактически владее центъра на Германия. И когато идват те емигранти, на нея всички такива хора, като Жак Атали и други казват, няма нищо лошо, какво толкова? Ще се справиме. И тя казва, моята страна е състрадателна страна, аз ще приема всички тези хора, нека да дойдат. И това е вече историческа фраза, с която тя ще остане в историята. По отношение на малка България и мястото й в клуба на големите, Европейския съюз, Тома Томов беше малко по-оптимистичен, въпреки липсата на силно патриотично политическо ядро в страната в момента. Аз вярвам, че всички вие имате шанс. Значи, ходил съм по целия свят. Не е верно, че българите са... ние имаме голям комплекс на малоценност. Но българският народ е много качествен народ. Много качествен народ. Не е верно, че може да сме много... Значи, бедни сме. Имаме големи сега в момента структурни проблеми. Така, 2 милиона българи са в страната. И те са в активна възраст. Страната ни е в съседство с 70-80 милиона съседка, която е в много нестабилно положение. Ако нещо там стана, България ще рухне. Имаме проблем с 1 милион цигани, които въобще не могат да ги интегрираме. И няма как да ги интегрираме. Това е нерешим проблем. Цялата работа е такава. Българската управляваща върхушка в момента е една много, това, което се казва на английски, unreliable. На нея не може да се разчита. Това са обикновени кариеристи, би ги нарекал. Няма големи мъже като Стамболов, няма големи мъже като тези, които са създали Велика България преди Балканската война. Имате една страхотна интелигенция, имате едни много големи генерали в армията, имате изключителни политици. Сега това го няма. Но може за една толкова малка страна като България достатъчно са 20 души, да кажем от вашето поколение, които да мислят. По време на лекцията журналистът беше удостоен с почетното звание гост-професор на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите с заповед на ректора на Висшето училище от 15 март.